Ще тестваме широко употребявани смазочни продукти и Политрон – високотехнологичен продукт от ново поколение. За целта ще използваме стандартно приспособление за тестване на смазочни продукти. Започваме първият тест. Наливаме масло в ваничката. При пускането на тест машината виждаме, че има добро смазване. За тестването на всички продукти използваме натиск от 25 деления на динамометричния ключ. Нека да видим какви са пораженията. Както виждате, пораженията са много сериозни. Нека да преминем към втория тест. А сега да видим пораженията, получени от триенето. Преминаваме към третия тест. Отново се виждат големи поражения. И сега да демонстрираме качествата на високотехнологичният продукт Политрон. Както виждате, при еднакъв натиск, 25 деление на динамометричният ключ, стрелката на индикатора не се помръдва и звукът не се променя, което означава, че няма почти никакво триене. Това се дължи на смазочните качества на Политрон. Всички знаете какво се получава, когато попадне вода в смазочната система. Дори само при 5% вода двигателят блокира, а ние добавихме повече от 30-40%. Стрелката не се помръдва. Това означава, че дори при наличието на вода продължава да има много добро смазване. За да усложним още повече теста, ще добавим и малко пръст. Да видим какво ще се случи дори при липсата на масло, след като преди това повърхността е била обработена с Политрон. След този тежък експеримент се вижда, че няма почти никакво износване. Това се случва, защото Политрон се свързва на молекулно ниво с метала и създава защитен слой, в резултат на което износването намалява до 95%. Същият резултат може да се получи, ако прибавите 10% Политрон концентрат за обработка на метал към вашето масло. Политрон е съвместим с всички масла и значително намалява вредните емисии в атмосферата.